Продължаваме с една жива връзка за деца, претърпели насилие или станали жертва на трафик. Те ще получават специални грижи от психолози, юристи и социални работници в кризисен социален център в София. Още за този център, сега наживо от репортера ни Надя Георгиева. Наде, добро утро! Добро утро, Неда. Намирам се в кризисния център за настаняване на жертви на трафик и насилие. Той е втори отворен вече от фондация Пулс и 19-ти в страната. Мой събеседник е Юлия Андонова, която е част от фондация Пулс и част от организацията на този център. Центъра до няколко дни ще заработи с деца. Втори център, който открива фондацията. Какви деца ще бъдат настанявани тук? Добро утро. Този кризисен център буквално беше открит преди 2 дни и това е център, в който нашата организация ще предоставя грижа и подкрепа за деца, които са пострадали от трафик. Към момента ние имаме действащ кризисен център, който се намира в град Перник. Той е за лица и деца, т.е. в него настаняваме и пълнолетни лица. Уникалното в този център ще бъде, че тук ще работим само единствено за деца, които са пострадали от трафик на хора. Как ще попадат децата при вас? На какъв принцип ще бъдат настанявани? Защото всъщност вие тясно си сътрудничите с Агенция за крила на детето, с социалните служби. Работата с деца, които са пострадали от трафик на хора, изисква изключително много работа в екип на различни институции. Едно от най-важните звена, свързани с настаняването на деца, пострадали от трафик, ще бъде Националната комисия за борба с трафик на хора, които много често първи получават сигналите за деца, които са попаднали в ситуация на трафик, много често извън страната и се изискват спешни и незабавни мерки за закрилата на тези деца. Ще работим в изключително тясно сътрудничество с службите за закрила на дете, които са на местно и национално ниво, както и с службите на Главна дирекция Национална полиция, тъй като трафикът на хора е престъпление. Сериозно престъпление на човешката личност и изисква много координирани усилия на всички нива. Какъв е капацитета на центъра? Колко деца може да поеме той? Този център може да предостави денонощна закрила и подкрепа на 10 деца, които в една изключително уютна, спокойна и професионална обстановка, много доближаваща се до семейната, ще имат възможност да получават грижа и подкрепа от изключително високо квалифицирани специалисти. Тук ще работят екипи от психолози, социални работници, адвокати, педагози, различни специалисти, които ще бъдат въвличани в работата с децата според техните индивидуални нужди. Тоест няма една златна рецепта, с която ще кажем, че ще работим първо, второ, трето. Изключително важно е, че всяко дете, което ще дойде в този център, ще има подкрепата на много специалисти. Задължително в центъра денонощно работят психолози и социални работници, които преценяват според актуалното състояние на детето какъв тип специалисти ще бъдат нужни, за да това дете получи адекватна помощ и подкрепа. А децата, които са пострадали от трафик, имат нужда от много и различна подкрепа. В каква възрастова граница ще бъдат настанявани децата? Обикновено децата, които нашата организация настанява пострадали от трафик, са на възраст между 10 и 17-18 годишна възраст. Това е най-често срещания възрастов диапазон на настаняване. Не може обаче да се изключи възможността тинейджърка да бъде настанена бременна със своето дете или току-що родила или по-малки деца. В този ред на мисли екипът на организацията ни е подготвен да оказва адекватна грижа за деца и в различни възрастови групи. За съжаление, кризисните центрове са само временна мярка. След тях какво следва? Да, кризисните центрове могат да окажат временна подкрепа и грижа за децата, които са пострадали от насилие. Най-важното, което всички ние като специалисти, работещи с деца, следва да направим, е да направим възможно всяко дете да получи шанс за живот в семейство. В този ред на мисли специалистите на нашата организация винаги изключително тясно работят със службите по закрила на детето за осигуряване на възможност детето да бъде върнато в своята семейна среда, ако това е възможно и това не представлява риск за живота на детето. Защото много често се случва в нашата организация деца, които са пострадали от трафик, да бъдат бивани продавани от своите сестри, своите родители и сами разбирате, че тази среда, която е причинила това на детето, не е безопасна за него и трябва да се търсят възможности за приемни грижи или по-дългосрочно настаняване в други услуги. Нашия оператор в момента показва и специалната стая, която е разработена за това да терапевтира децата за жертви на трафик и насилие.
Една изключително важна инициатива на нашата организация, нещо, което ние в хода на нашата работа разбрахме, че е изключително важно да съществува за работата с деца. Това е меката стая. Защо я наричаме мека тази стая? Защото в нея вие в момента виждате един работен вариант. Тя предстои да изглежда по друг начин в идните седмици, но всички пространства в тази стая ще бъдат направени от меки материи, ще бъдат облепени стените, пода. Много е важно, когато децата идват в кризисния център, да имат възможност да преодолеят своята криза. В изключително много от случаите, по които работи нашата организация, едни от най-тежките случаи на деца, които са пострадали от трафик на хора и сексуално насилие, те имат изключително тежки кризи, физически проявления и много често те застрашават собствения си живот. Именно за да може да помогнем на тези деца и да направим възможно това те да не наранят себе си или останалите, е важно да имат такова меко пространство, в което те да преодолеят своята криза и да работят със специалисти, психолози и социални работници. Много ви благодаря, Юлия Андонова от Центъра за кризисно настаняване на деца жертви на трафик и домашно насилие. Благодарим на Надя Георгиева за тази информация. Сега Европа сутрин продължава с новините. Останете с нас!